Ами, не знам защо ме питаш. Аз не ги разбирам много тия неща, обаче мисля, че всеки си има някакъв идеал за красота и като кажеш красота и винаги ти скача някаква снимка на някой и ако не изглеждаш по този определен начин, ти не можеш да си красив, което това е глупост. Това е страшна глупост, защото всяка една малка част от теб, всеки един недостатък всъщност те прави който си и те прави още по-чаровен и това е сладко да имаш недостатъци. И така. Трябва да не се сравняваш с другите, защото сравнявайки се с хората около себе си, много е трудно по този начин, защото винаги ще има някой, който е над тебе по някакъв смисъл, според твоите идеали. И това е нещо, което се възпитава в човек. Не може просто да решиш, че искаш си самоуверен и вече си самоуверен. Това е нещо, което се възпитава в теб, откакто си много малък. И да, не знам.